Ho visto un sogno, l'ho visto e c'è. Oltre le stelle, acceso in me, l'ho visto in terra. Наричат легендарния италянец непредсказуем и универсален артист, който с еднакъв успех пише и изпълнява блуз, сол, балади, рок-н-рол и поп. 40 милиона продадени албума за близо 40 години на сцената, два приза от световните музикални награди, няколко номинации за грами, 6-кратно признание от европейските платинени отличия като артист, продал 1 милион копия от албумите си на Стария континент, множество други престижни призове. Всичко това е Дзукеро. Легендарният глас на Италия подарил на меломаните хитове като огнения Байла Морена и прочувствения Сенцел на Дона, познати на всички, вчера пристигна в София, за да заразва своите почитатели с концерт. София бе последната спирка от неговото европейско турне, промотиращо новия 12-ти студиен албум «Черна котка», по който работи съвместно с Марк Нофлър и Боно. Беше много важно турне. Con dei musicisti straordinari. С невероятни музиканти. È un'armonia, c'era molta molto molto come si dice, molto chimica, molto buona. И най-важното е, че ние с тях работим в една хармония, така има между нас химия, което е изключително важно. Наричан Лудия Шапкар заради голямата му страст към шапките, този път Дзукеро се появи гологлав и обясни, че е забравил аксесуара си в някакъв автобус. Oggi me lo sono dimenticato nel... Ma днеска си я забравих. Nell'autobus. В автобуса. Ne ho sui 350. Около 350. Qual è la tua preferita? Ma i miei capelli sono molti, li trovo nei flea market. Знаете ли, че те не всички са скъпи шапки? Аз някой път си ги намирам по пазарите, на ефтини пазари. E poi ho scoperto una piccola bottega di... Плюс това си намерих и едно малко магазинче. Di messicani. На мексиканско. A Los Angeles. В Лос Анджелес. Tutti i capelli per i film western. Които правят за тези western филмите. E ogni tanto me le faccio andare. Много често оттам си купувам. Добави, че не държи на марковите модели, има всякакви, в колекцията си има около 350 броя. Списъкът на музикантите, с които е пял и свирил харизматичният Дзукеро, може да предизвика завист от мнозина звезди и възхищение у феновете. Майлз Дейвис, Павароти, Андреа Бочели, Джони Холидей, Шинията Конър, Мейси Грей, Ерик Клептън и още и още. Той заяви, че с удоволствие би направил дует и с Адел. Помните ли кога и с коя песен Дзукеро ви направи свой почитател? Ами вижте, това беше много отдавна. Както се казва, вие колегите обичате този израз, ако кажа в коя година е било това, ще загубим детската аудитория. Да. А може би и младежката. Много отдавна. Аз по принцип обичам италианската музика. Конкретният спомен за Дзукеро, може би ще ме излъже, малко ми се изплъзва като информация, но примерно мога да ви кажа, че още като студент направих всичко възможно да отида на концерт на група Пух. Бяхме на студентска бригада, това беше в Плевен и цялата бригада отидохме там. След това сме израснали с песните на Рики Еповери. Няма да говоря за Челентано, за Джани Моранди и така нататък. Просто Дзукеро, казано с една дума, е продължение на цялата италианска традиция, на целия стил белканто, на всичко, което се случва и което в крайна сметка няма възраст, няма години, няма поколения, така че... Обичан от млади и стари, от освен мелодична музика, при него има много сол, много блуз. При него има много стилове, но най-важното е, че този характерен глас и тази характерност в тембъра всъщност го правят абсолютно разпознаваем, да, и уникален. Значи не може да го сбъркаш, просто няма как. След броени минути очакваме легендарният глас на Италия да се появи на сцената на Националния дворец на културата, за да представи последния си студиен албум Black Cat. Искрено се надявам Дзукеро да изпълни обаче и хитове като Байла Морена, Devil in Me и Сенцел на Дона. Останете с нас и музиката на Дзукеро.
posto, da un altro blues, da un'altra solitudine. Tu non sei di queste parti, non parli agli argini, non parli ai matti, e i cani ti abbaiano. Thank you.
След подобна музикална вечер, продължила цели 3 часа, без нито секунда почивка и 3 биса, можем единствено да благодарим. Грация, маестро!